Нюкасъл срещу Саутхемптън на полуфинал реванш турнира за купата на лигата в Англия. В първата среща Нюкасъл победи като госта с 1 на 0 и сега е категоричен фаворит да се класира на финал. Финал не съм проверявал, но със сигурност от десетилетия какъвто отбора не е играл. Едно е, но първо по време края резултата малко рисковано, защото когато отборът има а, преднина от първия двубой, като цяло настройката за реванша не е особено а, на 100%. Но Нью Кясъл не бива да се отпуска, защото всъщност е на една половин крачица от класиране на финал през уикенда Нюкасъл нямаше матч, докато Саутгемптън победи Блекпул за FA Cup, така че свраките са отпочинали и готови с поредния си полет към финала. А там ще видим какво ще стане.